Какво става, футболни? Нов епизод на истории в канала на Футболен мозък и както забелязвате, не съм подминал това, което толкова време вече ми пишете. Истории с главен герой Върджил Ван Дайк. Бетона в защитата на Ливърпул, който направи един непоклатим, впечатляващ сезон. Преди да видим историята на Върджил Ван Дайк, още веднъж ви напомням, че може да си вземете от фанелките на Футболен мозък и да станете част от отбора, като ми пишете на лично съобщение във Facebook или в Instagram две имена, офисна екон за доставката, телефон за връзка и размер на тениската. Първите 80 поръчали получават фанелката си със специално послание от мен. Благодаря ви за подкрепата и благодаря на всички вече поръчали. Надявам се да си носите тениските със здраве и да останете доволни. Сега преминаваме към историята на Върджил Ван Дайк. Надявам се да ви я разкажа по увлекателен начин. Приятно гледане! Върджил Ван Дайк е роден на 8 юли 1991 година в Бреда, Холандия. Баща му Рон е холандец, а майка му Хелен е суринамка. Тя е доста по-отговорна за отглеждането на Върджил по време на детството му. Ван Дайк не само научава много от нея, но и е същинско нейно копие. Баща му Рон напуска Хелен и трите си деца, включително Върджил. За момчето е много трудно да прости това на татко си. Въпреки че преди раздялата Рон води сина си често на мачове и на тренировки в първата му школа, истината е, че бащата не е бил там в толкова много важни години за сина си и че майка му се превръща в истински герой. Хелен работи на пълно работно време и отглежда 3 деца. Тя буквално няма минута за себе си. По време на детските си години Ван Дайк губи връзката с баща си завинаги. Въпреки че двамата се опитват един ден да я възобновят отново, изглежда вече е прекалено късно. Ван Дайк е малък и бавен. Заради опасен абсцес на корема, той се налага да влезе в болница, а белегът от тогава още може да се види на тялото му. Върджил започва да се възстановява по начин, описан от семейството му като чудо. Малкото бавно момче става по-високо и по-силно. По време на тийнейджърските си години той едновременно играе в академията на Вилен II и работи почасово като мияч на съдове в ресторант в родния си град, мечтайки един ден да стане професионален футболист. Шефовете на ресторанта се опитват да го убедят да забрави за кариера в футбола и да се съсредоточи върху миенето на повечко тигани. Но това не е достатъчно, за да го накара да се откаже. На 16 той е десен бек и няма качествата да играе в центъра на защитата. Върджил въобще не изглежда като впечатляващ футболист преди мачовете си за отбора на Вилем до 19 години, където в последствие става и капитан. Тогава всичко започва да се развива все по-добре. Вече достатъчно едър, Ван Дайк преминава в Грьонинген и променя позицията си от десен бек на централен защитник. Срамежливото малко момче вече е в миналото. Време е звярат в него да излезе наяве. Върджил започва да инвестира в себе си. Той се влага все повече в фитнеса и става все по-силен физически. Грьонинген е първият му отбор като професионалист. Той изиграва 66 мача там, като в някой от тях показва признаци за обещаващо бъдеще. Младият Върджил е смятан за твърде небрежен, за непокист. Понякога на терена изглежда, че не работи достатъчно здраво, че не е достатъчно мотивиран. Но освен, че е компетентен защитник, блестящ по отношение на четенето на играта, Ван Дайк се оказва и заплаха в атака, като вкарва 7 гола. Някои от игра, други от статични положения. На 22 години Аякс и ПСВ изглеждат като най-удачните места за неговото развитие. Но Селтик е най-заинтересованият клуб за подписа му. След като се присъединява към детелините през 2013, от шотландския клуб не се нуждаят от много време, за да забележат таланта в редиците си. А думите на съотборника му и голмайстор на тима Крис Команс са красноречиви. Първото нещо, което ми мина през ума, когато го видях за първи път на тренировка, беше: как за Бога играеш тук? Именно в този първи ден менеджерът Нил Ленън съветва Ван Дайк да се забавлява и да се наслаждава на времето си в отбора, защото няма шанс да го задържат там за дълго време. Защитникът става все по-добър и по-добър. Той покачва нивото на техниката си, но и на изпълненията си от преки свободни удари. Върджил вече има своя аура, самочувствие, увереност. Той просто знае, че е добър. И това, което прави най-голямо впечатление на европейските грандове, е, че когато бива тестван, Ван Дайк отговаря подобаващо.
През октомври 2013 година той прави отличен матч при поражение с 1-0 от Барселона, когато капитанът на Селтик Скот Браун е изгонен повече от половин час преди края. Върджил просто чете играта дори срещу технически надарени играчи като тези на Барселона. Саутхемптън е отборът, който пръв дава шанс на Ван Дайк в висшата лига. Тимът плаща 13 милиона паунда през лятото на 2015 година. Бранителят става играч на сезона за Саутхемптън в първата си кампания, като в допълнение отборът осъществява най-доброто си класиране в последните повече от 30 години. Ван Дайк е провъзгласен за капитан на Саутхемптън по средата на втория си сезон там, заради сериозните си лидерски качества. Гигантът привлича погледите на всички големи клубове в Европа. И през 2018 година приказката започва. Ливърпул плаща огромната сума от 75 милиона паунда за Ван Дайк. Рекорден трансфер за защитник. И той не разочарова червените и за секунда. Върджил блесва в дебюта си с победен гол точно пред легендарната трибуна Коп в дербито на Мърсисайд срещу Евертън. Амбициите както на Ван Дайк, така и на клуба започват да растат. И след загубен финал на Шампионската лига срещу Реал Мадрид през 2018 година, през 2019 моментът дойде. Ливърпул загуби ожесточената битка с Манчестър Сити за трофея от Висшата лига, но сътвори невероятен обрат в полуфинала на Шампионската лига срещу Барселона, след като загуби с 3-0 на Камп Ноу и спечели с 4-0 на Анфилд с Ван Дайк в сърцето на защитата. Победата с 2-0 в финала срещу Тотнам донесе първия голям трофей в кариерата на Върджил, този от Шампионската лига. Той също така донесе голяма усмивка на лицето на треньора му Юрген Клоп, както и на лицата на всички фенове на отбора. Гигант с дебел глас и твърд стил на игра, но винаги усмихнат. Така Клоп описва един от най-верните си войници – Ван Дайк. Мъничкото момче от Бреда се превърна в един от най-добрите централни защитници в света, който винаги е там, когато отборът му се нуждае от него. И докато Барселона и Реал Мадрид са готови да го направят най-високо платения бранител за всички времена, Върджил изглежда, че иска да стане легенда на Ливърпул, като същевременно с това да бъде и един от лидерите на холандския национален отбор. Историята на Ван Дайк ни учи, че може да изглеждаш арогантен, твърде голям непокист. Може някой да ти каже, че никога няма да успееш, че е по-добре да нямаш прекалено големи мечти. Но всичко зависи от теб. Когато вътре в себе си знаеш истината, просто никой не може да те спре. Противно на това, днес изглежда, че Ван Дайк може да спре всеки. От дребно и бавно момче Върджил се превърна в скала в защитата на Ливърпул и Холандия, дори по-твърда от тиганите, които търкаше като тийнейджър в Бреда. И ако сте любопитни за мнението на собственика на същия онзи ресторант днес, ще ви го издам. От няколко години Жак Липси има закачена фанелка на Ван Дайк на стената в заведението от времето на защитника в Селтик. Фанелка, която напомня всеки ден на Жак и колегите му, че чудесата в живота са възможни. Дори за гигант с тиган в ръка. Футболни, това беше новия епизод в канала на Футболен мозък. Ако той ви е харесал, ако ви е допаднал, ако е по-различно от това, което обикновено виждате в YouTube, удряйте бутона лайк. Не забравяйте, ако искате да станете част от семейството на Футболен мозък, да блъснете бутона subscribe и да ударите камбанката, за да виждате всички видеоклипове, които качвам и да получавате известия на екраните си. Също така може да харесате Футболен мозък във Facebook, ето тук, и да последвате страницата в Instagram, ето тук. Там качвам още интересни клипчета и снимки, свързани с любимата ни игра. Следете и Community таба в YouTube, където ви давам понякога жокери, какъв ще бъде следващия епизод в канала на Футболен мозък. Също така пускам анкети и ви задавам разни въпроси. Подкрепяйте канала, бъдете едни от най-верните му фенове, а аз ще продължавам да се трудя за вас. Може да си поръчате фанелки на Футболен мозък чрез лични съобщения във Facebook и в Instagram. Изписвам до мен какво точно трябва да ми пратите там. Пишете ми, пращайте ми снимки, видеоклипове и ще продължаваме да растем, обещавам ви. Запомнете от мен, играта живее в сърцето и кара мозъка да поудява. Ще се видим скоро, футболни! If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me Ill.
You niggas discuss me, and they ain't talking about shit unless they discuss me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all.